е златния снич! Шигуан пуснаха колекция, вдъхновена от света на Хари Потър. Елате с мен на пътешествието ми в Хогвартс. Хайде да отваряме заедно. Уау! Това е 3D изображение на училището Хогвартс. Имаме първи ред. Това е най-якото нещо, което съм притежавала. Чувствала съм на 15. Аз съм на 32. На 31 съм. Аз съм страшно голяма фенка на Хари Потър. Изгледала съм ги всичките филми поне по 20 пъти. Това е уникален хайлайтър. И вие ли го виждате това? Уникален е! Сложа на върха на нослето. Красота! Погледнете, това е чудовищната книга. Тя се е превърнала в палитра сенки за очи. Цветовете, дори някои от нюансите имат щампа върху тях с очилата. Вау! Много сладко! Само вижте колко силно пигментирани са сенките. И това не е всичко, имаме втори етаж. Този, който е измислил тази кутия е гений. Погледнете каква красота! Това е куфърче, комплект за устни на Куидич. Вижте топките по Куидич! Показвам ви го отблизо. Трите цвята са уникални. Аз бих използвала определено и трите. И тук виждам нещо много интересно. Това е тортата на Хари Потър. Happy Birthday Хари пише върху нея. В формата на руж. Сега ще го тестваме. Оле, цветът е много хубав. И тук имаме 4 бутилки. Това всъщност са 4 различни очни линии, по един за всяка от къщите. Синята е Ravenclaw, жълтата е Hufflepuff, зелената е Slytherin и червената е Грифиндор. Уникални цветове. За всички фенове на Грим колекциите и на Хари Потър, това би бил страхотен подарък и биха ви го оценили. Не давам 10, давам 20 точки. Пишете ми долу в коментар, харесва ли ви тази идея за подарък и искате ли да направя цялостна визия с Грим продуктите на Хари Потър.